Добро утро на всички, избрали да започнат деня си с предаването за медицина. Аз съм Гергана Добрева, а вие сте на територията на Пулс. Светлата седмица започна с заявка за протест. В сряда той стана факт. А темата за реформата в телковете остана отворена за диалог. Подробностите вижте в хрониката на здравните новини от изминалата седмица. По разпореждане на премиера Борисов, Министерство на здравеопазването оттегли промените за медицинската експертиза. Това заяви министър на здравеопазването Кирил Ананиев. Решението идва часове след като национално представителни организации на хора с увреждания заявиха, че излизат на национален протест. Над 6000 души утре окупират триъгълника на властта. Причините за недоволството са в две посоки – медицинската експертиза и оценката на работоспособността. Такава промяна от такъв мащаб, засягаща такъв широк кръг хора, никога не е било. И то в негативен план. Определенето само на едно заболяване. Обикновено тежките увреждания са свързани, те са взаимосвързани с други увреждания. И по тази причина се прави комплекс от оценка. В този случай комплексната оценка отпада. Ма това е подводния камък. Ощетяване. Хора от първа група ще изпаднат във втора или в трета. От втора в трета или под 50%, от трета няма да получат нищо. Спешна среща при премиерът Борисов прообръща тотално хода на готвените промени. По изрично указание на министър-председателя на Република България, господин Бойко Борисов, и след проведена среща при него, на която присъстваше вице-премиера Дончев, финансовия министър Владислав Горанов и министър на труда и социалната политика господин Петков, Министерството на здравеопазването изтегля предложения проект за изменение и допълнение на правилника и наредбата за медицинската експертиза. При премиера се разбрахме да водим разговори до тогава, докато не постигнем консенсус по исканията на всички страни, които участват в разговора. Възстановения диалог обаче не отлага планираните за утре протести. В деня, в който правителството заседаваше, хората с увреждания се събраха под прозорците на властта. Какви са техните страхове и защо излязоха на протест? Вижте. Дано да се надяваме. Но според мен не трябваше да се достига до това положение. Имам болни, има инвалиди хора да идваме тук да протестираме просто. Трябваше да се мисли пълно време и дано да имаме успех за напред, за бъдеще и втори път да ни се допускат такива грешки. Мога да разбереме какво става в тази държава, защото... До инвалидите ли опряха да съберат пари за държавата? Страхуваме се, че ще изгубиме правата, които имаме до сега и не искаме да се влушат. Слепите имахме предприятия за такива като нас и работехме и получавахме и пенсии, се чувствахме хора. Сега обаче? Сега обаче не. Сега сме само на пенсия от 92-5 година. Тогава вече приключиха всички филиали, централни предприятия и така нататък. Правителството ще продължи с реформата на инвалидните пенсии и системата на ТЕЛК. Това стана ясно от изявление на премиера Бойко Борисов по повод протеста на хората с увреждания. Той се ангажира диалогът с тях да продължи. Хората, които са на протеста, хората с увреждания, от години работиме прекрасно с всичките им организации и разбирам тяхната болка, но те са наши съюзници. Защото това, което колегата Симеонов с своите експерти, министри, в продължение на 5 месеца работи, е не да бъдат ощетени дадени хора, а да се направи така, че тези фалшиви телкове или източването на ресурс да останат за тези, които действително имат нужда от това. Ни най-малко не сме мислили на някого да навредиме, точно обратно. Но хора, които не заслужават и са взимали тези пари и продължават да ги взимат или има корупционни схеми в телковете, това не може да продължи.
Това, което мога със сигурност да кажа, е, че относно комисиите ТЕЛП ще използваме възможно всички ресурси на държавата за по-голям контрол. Защото оттам започваме преди всичко проблем. Искам да ги успокоя, че целта ни е да направиме така, че да остане повече ресурс за тях, а не да се пренасочва на друго място. Още две организации на хора с увреждания придобиват национална представителност, заяви социалният министър, и за пореден път напомни, че диалогът по темата за реформата с телковете продължава. Искам да потвърдя позицията на Министерството на труда и социалната политика и готовността да продължим диалога, защото организациите на и за хората с увреждания са наши партньори в Националния съвет за интеграция на хората с увреждания, който е консултативен орган на Министерския съвет. И на днешното заседание беше взето решение за, тъй като върви процес на подновяване на националната представителност, всъщност беше признато националната представителност на нови две организации, точно 20, които ще бъдат в Националния съвет за интеграция на хората с увреждания. А знаете вчера от съвместен брифинг с министъра на здравеопазването, че всъщност след проведена среща при премиера беше решено да се изтеглят публикуваните за обществено обсъждане проекти на нормативни актове, проекта на наредба за медицинската експертиза и проекта на правилник за дейността на ТЕЛК-овите състави, и да продължат разговорите с организациите на хората с увреждания за постигане на съгласие по необходимите промени. Оставаме верни на традицията в предаването да коментираме актуалните теми от изминалата седмица. Две важни дати белязаха избора на нашите гости. На 11 април бе Световния ден за борба с болестта на Паркинсон, а на 12 април Международният ден на авиацията и космонавтиката. Затова днес ви обещавам най-космическите минути. Поканила съм в студиото председателят на Българската асоциация по авиационна и космическа медицина и психология, доктор Николай Райнов. Добро утро, докторе. Добро утро. Много интересна специалност имате вие. Разкажете малко повече за нея. Авиационна медицина звучи наистина много внушително. Да, благодаря. Аз искам само да добавя още една дата към изтекла седмица. На 10 април 79-та година излетя в космоса и първият български космонавт Георги Иванов. Така че тази седмица наистина така изпъстрена с събития от този характер и повод така за радост и гордост на нашата авиационна общност. Слагам се към нея, независимо, че съм лекар, защото без нашият труд, може би, това нямаше да се случи. Нашата професия е интересна, може би не е много популярна, защото ние сме едно експертно звено към Национална многопрофилна транспортна болница, сектор по авиационна експертиза. Намираме се на самото летище София, където нашата задача е да преглеждаме, да даваме експертно мнение за годността на всички, които се занимават с авиация. Почвам от пилоти, стюардеси, ръководител полети, авиационен технически персонал и други. Така че работа ни наистина е много отговорна и ние се отнасяме с цялата отговорност към нея. Така е, наистина. Вие сте обаче първата цетка, с която се срещат онези, които искат да се занимават с авиация, защото не е маловажно да си здрав, да имаш добро зрение. Разкажете ви, доктор Райнов, как всъщност се става пилот? Ами, вижте, това е, първото е да имаш едно огромно желание за това нещо, да се посветиш на него, защото това е една професия, която звучи така доста романтично за тези, които искат да занимават, примерно пилот, стюардеса, може би това е една мечта на доста деца или юноши, но е много отговорна професия и поради тази причина се минават едни много така строги
медицински прегледи. Защо? Защо? Веднага ще кажа. Търсим наистина едно отлично здраве, защото ти, когато си тръгнал на 20 години да ставаш пилот или ръководител полет или стюареса, трябва да бъдеш доста здрав, защото самото обучение на един пилот, то е страшно скъпо. Струва по няколко стотин хиляди долара или евро на определена авиокомпания. Ние не можем да позволим лукса да вземе някой със здравни отклонения на 20 години, защото той след 10 години това мъничко отклонение ще е станало сериозно заболяване и този човек може да отпадне от тази професия. Това е загуба за всички. И за самия човек, младеж или момиче, който е посветил толкова време, енергия и труд, за да стане с тази професия. И преки за самата компания, авиокомпания, която инвестира в него. И затова нашите критерии наистина са много високи. И ние така... Откръхнете дори, малко дори сега. Имаме, дори имаме така и нали, казват, колко са строги там, колко, ама защо. Но аз мисля, че казах защо и какви така, са така, наистина отговорна работата. Но аз искам малко да надникнем в кухнята на вашата работа. Примерно, ако един човек е с намалено зрение, ама не много, примерно до един диоптър, може ли да дойде, да стане пилот, да стане стюардеса? Или пък, ако има някакво леко нарушение на вестибуларният апарат, не винаги пак може ли да работи като стюардеса? Разкажете ги тези дребнички работи, които са любопитни. Да, разбирам за какво ме питате, но значи при нас самите наредби, инструкции, слава Богу, ние, ставайки членове на Европейския съюз, за нас станаха валидни всички техни регламенти. В областта на авиационната медицина си има строги регламенти. Ние ги делиме, образно казано, персонала, който служваме, на те са 4 класа. Първи класа – професионални пилоти, които нали, ще карат големите самолети по 150-200 души зад гърба си. Втори класа – любители пилоти. Хора, които могат да си... Вече има такива, да си купат малко самолетче. Не е толкова скъпо да ви кажа, защото една честна втора ръка е примерно на половин цена на един нов Мерцедес, защото много хора си мислят, че това е някакво безумие. Да... Но не е така. Много хора, и това е бума последните години у нас, корпорации, бизнесмени, хора с по-скромни възможности си позволяват това нещо. Но да не се... да се върна назад. И после трети класа, примерно, които е полетите, и четвърти класа, стюардесите, балонисти, делтапланеристи, моторпланеристи и така. Но всеки от тези класове има определен вид критерии, които обяснимо са най-високи за първи клас професионални пилоти. Втори клас, стюардеси, те могат да бъдат естествено с някакъв малък диоптър, но да речем е до там. Защото представете си една стюардеса, нали, прочутия стол в авиополиклиниката, както сме известни. Дето ги въртят и дето си става, да речем, лошо, легенди се разнасят, но представете си как може да стане някой стюард или стюардеса, ако има някакъв проблем с вестибуларния апарат и ти, когато той не може детска с кола да пътува, знаете, има такива хора, има, да, по завоите става им лошо, спират колата, повръщат и така, и ти, ако такъв човек се качи на борда, ми излита, не каца, не има горе турбуленции, самолета се хвати, пътници има, повръщат, тя вместо да, да им помага, да им помага, всъщност ще се присъедини към тях. Ще се присъедини към тях. Така че то шега няма с тая работа. И затова просто изискванията са като високи, с някакви малки допуски в зрение, да речем. Преди това не можеше да стана въпрос, но в днешно време, между другото, нашите критерии, по които решаваме дали един човек е годен или не, се базират малко и на последните медицински постижения. Нали? Едно време, да кажем, един пилот му намерит едно камъче в бъбрика, образно казвам, той е негоден. Веднага, защото нашата основна цел е тези, които преглеждаме, да нямат заболявания, които могат да доведат до рязка, е така внезапна загуба на трудоспособност. Да, една бъбречна криза, едно камъче може да доведе до такава. Това е много сериозно. Това е страхотна болка. Всеки, който има такива проблеми, знае. Ти, ако си командир на полет и в този момент ти тръгне една криза камък, това е някаква невероятна болка. И целта да избягаме от всеки такива рискови ситуации, за да не се получава тази внезапна рязка загуба на трудоспособност и така. Така че
Всички тези прегледи си имат някакво обосновка защо трябва да бъдат. Доктор Райнов обаче набират непрекъснато ръководител полет и слушаме и в нашата телевизия обявихме, че набират, търсят такива млади хора. Там обаче критериите какви са, защото те не летат във въздуха, но пък работата знаем на един ръководител полет и че е много отговорна. Много отговорна наистина. Това е една безспорно престижна професия и доста млади хора се така и насочват натам, проявяват интерес, но пък пак там е много важно психическата устойчивост на тези хора и освен безупречното знаене на английски език, минават се там на няколко етапа, има и един тест, FIST се нарича, който полагаш тук теста, а резултатите се отчитат в Брюксел, в Евроконтрол, така че тук пък няма никаква възможност за субективизъм или някой да каже, тук така ме скъсаха, че да мине някое друго дете. Или просто така. Брюксел го е решил. Там не си ли изкараш този тест? Като минат на теста и знание на английски, естествено да отговаряш и по документи. Най-малките изисквания са там да бъдеш до 30 години едното изискване, второто да имаш минимална образователна степен, бакалавър. Тогава тези кандидати, пресявайки по документи и изкарали този FIST, се появяват в нашия център. Значи нашия център на два етапа се извършват прегледите. Ние имаме 11 лекари с различни специалности и се мина единия ден е за физическо здраве. Минава се на невролог, на очен, на ушен, на хирург, жените на гинеколог, пълна кръвна картина, урина, ако трябва и кардиолог. И тогава ако всичко там е наред и си окей, на другия ден се правят едни психотестове. Ние имаме една уникална психологична лаборатория, в която работят две прекрасни високо квалифицирани авиационни психоложки, където са обема там на преглед е различен за професионален пилот, за първи клас, за втори клас. И там всъщност има разлика. Има разлика. Ние се гордееме, аз лично се гордея, че в тази лаборатория имаме една също уникална апаратура. На времето тя се нарича система за психологичен подбор Ломбат. На времето 95-та година ни беше, тя е скъпа, ни беше купена и подарена от РВД, точно за тези нужди. А пък миналата есен ни се предостави за ползване най-новата версия на този Ломбат. Тя е американо-канадска разработка. Един канадец прави самите там компютри, екрани и така, а пък софтуера на професор Роскол, американец, един от, за мен, най-големия специалист по авиационна психология. Там са сериозен тест. FIST-а, не знам, нашия тест е сигурно и по-тежък от FIST-а. И примерно за един пилот 4 часа е този тест. Стоиш на... Всъщност това е са компютъри, стоиш, упражняваш някакви задачи, ти излизат, нали, събираш, изваждаш цифри и така. Отделно обаче има като имитация, има джойстици, на, както е в пилотската кабина. И това, което е интересно, може да се прави за... Много е важно екипажите, когато летат, да има така подборна съвместимост на екипажите. Тоест, дали се разбират тия хора, чист професионал. И тук има... Те са свързани, сядат двама души и може, примерно, пилот да видиш как работят в екип, дали те се справят, дали се допълват. И оттам, това е много важно за авиокомпаниите като информация, за да могат да си подрежат и правилно екипажите. Защото наистина, всички са хора, може да имаш несъвместимост с този до тебе или да не си в някакви приятелски отношения. Всичко това е много важно, защото така и те могат да се контролират едни други. Така че психолабораторията ни също дава своето становище. Ако издържиш физически преглед, си здрав и психолозите казват окей. Много е важно, психолозите ще вмъкнат тук един неприятен момент, който се случи скоро, знаете, преди време с този пилота, който заби самолета в Алпите. Алпите и се оказа, за съжаление, че той е имал някакви проблеми. Намерени бяха доста лекарства. Ходила на един лекар, на друг лекар, на трети лекар. Лично за мен малко ми е неясно този пропуск, да речем, на колегите, защото немците са едни от водещите в авиационната медицина. Аз където съм бил на курсове за обучение, за квалификации, са ми чели немци. Да. Отделно имат институт с 100 авиационни психолози, нали, не две като нас, но това касае в общи линии
нуждата. Колко хора са? Ние 800 пилоти, които гледаме в България. Ще сложа една вметка, че истината е, че последните години, откак влехме в Европейския съюз, нашите пилоти излязоха също на европейския и световния пазар. Ние имаме, така, може да кажа, едни от най-добрите ни пилоти летат в Емирейт, долу в арабските страни, летат в Южна Корея, долу в Индия, в Шри-Ланка и какви ли не други дестинации. Причините са ясни, по-добри условия за тях, за семейство, материални и така нататък. Но тази, казах, дадох примера с този инцидент, за да се разбере колко е важна нашата работа, особено и на психолозите, които трябва да ловят първите. Значи, вижте, нашата работа е това, което ние работим, и за мен е, това е чисто така най-рационалното зърно, това е профилактиката. Отрече се на времето, това се Машко, аз и Машко по неговът програма са работили и в Швейцария, на други места, да не коментирам тук. Нали, профилактични прегледи, еми то да, не съм хирург, дотиш да изрежеш нещо. Профилактиката, защото няма заболяване, колкото и каквото те е страшно, дори и рак да го наречем, когато се хване първа степен, когато няма метастази. Всичко е лечимо, почти всичко е лечимо. А какво по-добро нещо от тези профилактични прегледи, всъщност, за да го кажа сега, болен, здрав, имал, нямал оплакване един път годината, тези хора идват при нас на преглед. Пуска му се протокол и тръгва по кабинетите. Всички тези кабинети, които ги изброих, той минава, и виждам, оглеждам под лупа и се става цел. Ако нещичко се намери... Сега, тук е много важно вече да си имаш доверието с тези хора. Аз 32 години работя там. На това летище от 91-ва съм шеф на тази структура и смея да кажа, че наистина съм им спечелил доверието на голяма част от летателния състав, защото би трябвало те, когато имат проблем, сами да ни потърсят, за да могат ние да им помогнем. То като дом изподели проблема, ние, естествено, зад гърба ми е Национална транспортна болница Аргоистети, където има великолепни лекари, професори, доценти, всяка една клиника с хабилитирани лица, които ги използваме активно за подкрепа на нашите диагнози, но ако прецениме, че този човек трябва да го види професор Генчо Начев или професор Джоргова, ние го изпращаме там. Търсиме най-доброто като диагноза, защото ние сме квалифицирани кадри и сме обучавани по авиационна медицина и нали, един професор и доцент, тези хора, при които ги изпращаме, не искаме подкрепа за диагнозата. Да ми каже, да, това е нивото. Примерно, гледам го, че прави някакво леко повишение на кръвно налягане, защото нашите наредби това регулират. Значи, тези пилоти са стюардеси, ръководители, пилоти са живи хора. Естествено, на 20 години с едно здраве, като стане на 40-50 години, слага очила за четене, малко недочува, на слух не може да работиш 20 години, попреди като имаш Ан-12-18 витлова авиация и да нямаш лека загуба на слуха. Малка загуба на слуха. Но там е много ефинна границата и ти трябва да финиш. Ако е примерно хипертония първа степен, която с наш контрол, с по-специални лекарства следим, е годен. Преминали към втора степен, яви ти се на следващия преглед, виждаш, че е преминал тази граница, той става негоден. Това вече ни го регламентират и европейските регламенти, по които работиме, защото идеята беше всички, както сме членове на Европейския съюз, всички страни да дават, да бъдат уеднаквени критериите. И ти, когато знаеш, че един пилот идва с бревет от Германия, от Австрия, от Франция или от Румъния или от България, знаеш, че е прегледан по едни и същи критерии. И затова нашия българин може да отиде да лети в Франция или може да отиде. Той там отсреща страна, те му легализират бревета, презаверяват го местните, но знаят, че той е прегледан по твоите правила. Доктор Райнов, да разбирам ли, че всъщност всеки, който работи в сферата на авиацията, трябва един път годишно да минава при вас, за да можете вие да кажете неговата годност, медицинска годност, каква е? Да, мисля, че го споменах. Това е идеята на тези, за мен са така профилактични прегледи. За да може да се следят тези хора, търсиме най-малките отклонения. Когато обаче се открие някакво отклонение, той не може да продължи да работи. Вие не му раздавате разрешение, нали? Разбира се, но какво да ви кажа? В днешно време, пак казах преди, нашата работа се така като експертиза се подобрява и разширява с медицинските постижения, които последните години в много области на медицината нещата едно време, нали, да има някакъв сърдечен проблем, че сърдечна операция, отварят го, нали, байпас, така сега в момента боцвате тук, влизат, слагат и стент на някакво запушено
плакат, решават се нещата бързо. Решават се нещата, днес ти го правят, утре ти изписват. Но има и там правила, ако нещо е сложен, примерно стенд или има така минимум 6 месеца, трябва да има срок, който ти не може да се преглеждаш. Като минат 6 месеца, заповядай, идваш, преглеждаме, ако всичко окей, заповядай и работи. Това, което при беше немислимо, преди едно камъче имаш добре край, ужас, страхотно, спираш го. Сега какво има? Лето триптори отиват, правят. Задълбава се някакво късогледство, някакъв очен проблем. Екзамер лазери. Отива на лазерна корекция. Пак след 6 месеца идваш, ако всичко окей. Знаеш, т.е. постиженията в медицината помагат и на нашата работа. Улесняват ни и ни разширяват диапазона. На мисленето. Доктор Линов, аз виждам, вие говорите с огромна любов за авиацията. Завършил сте вътрешни болести, имате специалност, имате специалност социална медицина, след това авиационна медицина. Как обаче се запалихте по авиацията? Ами как се запалих по авиацията? Завърших като млад лекар след казармата 6 години. Оттам едно задължително разпределение, както бях 3 години. Паднах в град Дупница, невероятен град, невероятни спомени. Самостоятелна работа като лекар. Изтекоха 3-те години и се връщам в София и изключително случайно попадам на летище София, въобще не знаеки до този момент, че има такава поликлиника. Нали, чувал съм за транспортна болница. Между другото, транспортна болница, военна и МВР, те не са търговски дружества, те са по член 5 на закона, те са така речи ведомствени болници. Как? Ние сме на нас принципала на директора на болницата, министра на транспорта, не на здравето. Защо е направено това? Тоест, министерството се ангажира, да кажем за нашото, се ангажира, те дават им бюджет на нашата болница, които ни дават заплати. Ние не работиме, аз специално нашето звено, не работиме по каса. Ние сме държавна структура, по този начин държавата, отчитайки колко е важна работата на тези хора, защото не е само експертиза в авиотранспорта. Има, прави се експертиза на железопътен транспорт, има такъв център като нашия на гард, който гледат БДЖ, и прави се за моряците, за тези, които капитани, моряци и така нататък. Всички видове транспорт, защото това е нещо много важно и отговорно. Дори ватмана, който вози един трамвай или един автобус, тези, или машиниста на влак, да не говориме, те също носят тази огромна отговорност за толкова много хора зад гърба си. И транспортна болница всъщност провежда политиката си в здравеопазването, давайки експертиза за годността на тези хора да упражняват тази професия. Пак с тази цел, да внимаваме да не развиват болести, които водят до внезапна загуба на трудоспособност или не дай Боже. Аз лично изключително много се гордея с това, че за 32 години аз нямам починал пилот или стюардес по време на полет в кабината и така, което се случва в света. И имаме, да кажем, един случай, се спомням и сега българин, той явно инфаркт беше получил на борда, но летеше земи, рейд, не е преглеждан не е в нашата, на други. Да. И защото, пак ще кажа, обвиняват ни някой път, много сте строги, много така изисквания, но практиката показва, че значи авиополиклиниката, авиационното осигуряване, авиационно-медицинското осигуряване се развива с дейността на авиацията в България. Още създаване на ТАПСО. След това тази авиополиклиника на летище София е създадена 71-а година. Като за тази цел, точно за това е построена, която е било стопанско СОБГА Балкан, стопанско обединение, българска гражданска авиация. После, след 89-та, те се наруиха вече летище София, с една фирма РВД, си е друга фирма Балкан, стана България. На финал сме вече. Искам просто да завършим с това, че всъщност вие сте горд, че нямате починал пилот и стюардес на работното място, което е доказателство, че си вършите прекрасно работата, макар и малко такива специалисти у нас. Желая ви здраве на вас, на всички ваши колеги, защото гарантирайки вашето здраве, вие ще гарантирате здравето на пилотите, на стюардесите, а същевременно и на всички пътници, които те транспортират всеки ден. Благодаря ви, доктор Райнов, за участието. Да. За мен беше удоволствие да говорим с вас. Разделяме се с пожелания за здраве. Утре ще говорим за болестта на Паркинсон. Гостува едно от имената в неврологията, професор доктор Лъчезар Трайков. Не пропускайте срещата, заслужава си прекрасен ден от мен.